Ка посрещнем царицата на бързия метаболизъм, ябълката чудо! Срещу нея се изправя не кой да е, а скаличката! Но ето, ябълката чудо е готова да изненада със своята супер скорост, която надвива противниците си! И край! Доброто здраве се налага и ябълката чудо печели! Побеждавай всеки ден със свежите супергерои на Kaufland! Хубава седмица!